custom clip. Extraneous with you, you're good. Дай на мене, як ги хвиняйте с ръце, котките, да ги повдигнеш. Този е по-жълтия. Ето по-черничка. А този е по-черния. По-черния, по-едър. Я го обърни ги с муцуна и двамата. Ето ги. Чакай, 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 бебе. Чакай. Сложи ги да лежат. Ще падне черния. Добре, хайде.